Кой не се обади от девети? Девети клас! Тук няма да. Девети! Девети още! Друг девети! Аз? Там първи. Още девети! Аз не съм правил, за да видя всички Анна Маркова се казвам. Радостна съм да видя толкова много хора на 15 септември. Изключително много се гордеем с вас и с вашия избор. Никога не е късно да започнете да учите. Ние се учим цял живот и от вас, и от учебниците и ще продължим и занапред. С откриването на тази учебна година имаме 8 клас. Имаме един 9-ти клас, чудесни хора, един много голям 10-ти, 2 11-ти, 2 12-ти, т.е. училището се увеличава, тръгнали по този духовен път. Искам да ви пожелая на всички колеги и на всички ученици, на първо място да сте здрави, да запазите усмивките си през цялата година, да работите екип, а не като учител-ученик. Добрият тон винаги да ни следва във всяко едно начинание и никога да не приемате трудностите като непреодолими, защото те просто са препятствие по пътя към успеха. Важни са усилията, които ще вложим, за да стигнем учебна година. Ще се радвам, ако на края на учебната година 180 човека завършат успешно 8, 9, 10, 11 и 12 клас и ако дипломираме 50 12-класника, 23 осмокласника, а всички останали направят още една крачка нагоре по стълбичката на средното образование. Толкова от мен. Ще ви поканим след мъничко да влезете в класните стаи.